Представяме ти Viva.com детски часовник, за да си свързан с малките дори и без телефон. Сеси им за чат и обаждане директно от часовника. За да знаеш, че са в безопасност. С часовник, който следва техния ритъм. Заяви предварително Viva.com детски часовник сега на невероятна цена от 3,98 на месец с оферта Junior. Време е за приключение. Само от Viva.com.